Приятели, не се вглеждайте в шапката, що си седя вкъщи с шапка, просто наистина нямам време. Под шапката всичко е извън контрол, както Левски бе извън контрол вчера, но в положителния смисъл. Успя да се справи с съперника Борец Баня Лука с 4-0 и 5-1 общ резултат и във втория кръг, предварителен такъв на Шампионската лига. Сините изнесоха страхотно шоу за феновете си, 18 000 души приветстваха Левски и създадоха този синад, за който се говореше в рамките на седмицата. И така Борец Баня Лука си отпътува за Босна с 4 гола във вратата. Прекрасен Левски през второто полувреме, през първата част по-опознавателно. Да, някой ще каже, Левски пак бе без централен нападател и затова, видиш ли, не създаде толкова ситуации, не натисна съперника, но какво значение има, че Левски е бил без централен нападател? Даже Вили Вуцов имаше много крилата фраза през изминалите дни, как с указ трябва да се забрани на Левски да играе с фалшива деветка и Евертон Бала трябва да си действа отляво. Да, той съм съгласен, че трябва да действа отляво, но когато Левски играе по този начин, не мисля, че може да казваме копче на Хулио Веласкес, който се доказа и на почивката, съумявайки да извлече максимума с наставленията си. Нямаме лукса да сме в тази съблекалня, а би било толкова готино с това съзвездие от футболисти, което е в Левски в момента, с настроението от шампионската титла. Със сигурност е готино, но явно и ефективно, защото през втората част Левски се възползва от това, което му предостави съперника, крадеше си топката и на първо място естествено трябва да отличим Рейналдо, който изнесе феноменален матч и бих казал даже си изплати трансфера с този прогрес на Левски в европейските клубни турнири с двата гола, но той стартира още с открадването на топката и давайки възможността на Окофлекс да отбележи втория си гол за сезона. Много хитър Левски в този момент. След това стремглаво Рейналдо показа как се възползваш от това, че си наистина бърз играч и изпреварваш противниковите бранители. И при двата гола го имаше този елемент, но завършващата фаза бе различна. Първия гол бе с много мощ, с десния крак успя в близкия ъгъл да неутрализира каквито и да било мераци на съперника. След това за 3-0 техниката бе прекрасна. Той успя първо отново да се измъкне, но и знаеше точно в какъв момент да завърши, за да излъже вратаря. Много хубав гол от висока класа завършващ удар и Рейналдо показа на всички критици, защото имаше такива в седмиците преди старта на сезона. Той в подготовката реализира 2 гола, вече има 2 гола на своята сметка. Супер играч. Сега не трябва да изпадаме в някакви фази, в които да си казваме това е, нали, до края на сезона това е топ играч, нали, не трябва да се търсят никакви кусури. Не трябва да се търсят кусури, просто е така. Ако има нещо, ще си го казваме. Но мен ми хареса много и Хуан Перея с влизането си, завършващ удар също на добро ниво, тъй като това завъртане и мощния изстрел към вратата на Борец Баня Лука изисква майсторство и Хуан Перея с повечето му голове в Левски и в Локомотив Пловдив излъчва именно това. Това е играч, който няма просто да засече една топка в наказателното поле. Би пробвал нестандартен завършващ удар от не чак толкова удобни позиции и това му върви. И срещу ЦСКА беше вкарал в едно от вечните дербита хубав такъв гол. Вкара и на Лудогорец. Да, някои хора не са толкова доволни от ефективността или от позиционирането на Хуан Перея, но именно с такива отигравания да се пребори, да се възползва от своята физика и след това да завърши по такъв начин. Ето това е Хуан Перея в пълния му блясък. Иначе това може да кажем за индивидуалното представяне. Сега на Левски му предстои матч с Университатия Крайова. Няма да се спирам толкова на Борец Баня Лука, само ще завърша с това, че
Според мен този съперник не бе слаб в никакъв случай, доста коварен. Ако се бе закучило второто по време до към 70-та минута, можеше да потреперим за евентуалния прогрес на Левски в европейските клубни турнири, в Шампионската лига в частност. Левски си свърши задачата по прекрасен начин срещу неудобен съперник, но с хубав резултат. Срещу босненците, като изключим Сараево, Левски се справя добре. Срещу румънците обаче как ще бъде? Университетът Крайова вече е отбор, който е от чергата, бих казал, на Левски, с требъл от Румъния. Това е добра заявка, даже плашеща. Но Левски може да мечтае. Мисля, че се изправи срещу много класни съперници в последните години. Затова може да се надява тук, поне в София, да вземе един добър резултат и след това на реванша да направи достатъчно, за да прогресира и към третия кръг. Там съперниците са не чак толкова страшни, като се абстрахирам може би от Цървена звезда и от Динамо Загреб. Да, всичките са класни, но до някаква степен преодолими. Левски няма да може да разчита обаче на феновете си в Крайова. Това, честно казано, още от снощи го разбрах, но така или иначе Левски си пати от тези неща. Глоба от 15 000 евро, невъзможност да се продават билети на сините фенове, чисто като агитка. Сега няма да приканвам, отивайте да гледате матча, просто е така. По принцип не е нещо забранено, въпросът е да може да си отидете чисто като фенове на футболната игра, не толкова да демонстрирате пристрастията към Левски, макар че и това няма да ви бъде забранено, просто може да не завърши много добре. Наказание за този двубой и още един мач наказание, ако се стигне до това Левски отново да се провини. Всъщност какво значи да се провини? Наказанието идва заради дискриминационни или расистски скандирания и поведение на трибуните на матча между Левски и Борец Баня Лука в Босна. Нещо, което Левски имаше и в гостуването на АЗ Алкмар в миналия сезон. Така че Левски е под лупа и всяко подобно провинение веднага бива наказано. Сега някои няма да са съгласни, някои ще кажат УЕФА е мафия или УЕФА се оглежда за всяко едно нещо, нищо чак толкова съществено не се е случило. И до някаква степен може и да са прави тези хора. За тях има някакви правила обаче, които трябва да се спазват. Една идея по джентълменско поведение няма да ни навреди, но естествено няма как да очакваме от цяла агитка, която в края на краищата е една от най-големите и със сигурност показва колорит, който е ненадминат. Поне два, може би до към 4-5 отбора имат много силно присъствие на трибуните от страна на агитките си, което е супер, но върви с някакъв риск, какъвто Левски се опарва и в този момент, но надявам се, че резултатите ще бъдат по-важният елемент и Левски ще продължава в европейските клубни турнири и след мача си с румънския състав. Иначе домакинството е следващата сряда. Преди това Левски има домакинство и на Дунав Русе вече в FBET лига този петък. Доста се засилва, осезаемо се засилва футбола по българските ширини, което може само да ни радва, тъй като феновете на тази игра и особено на родната вариация на футбола със сигурност се радват, когато сезона върви и той стартира още този петък в родния елит, а пък на европейската сцена вече видяхме победи и за Левски и за ЦСК. Въпросния епизод за червените преди реванша с Дери Сити може би ще кача утре, за да не се натрупват два епизода в рамките на един ден, за да може да смогнете и да изгледате и този. Разделяме се, пишете, коментирайте как ви се е сторил Левски, някоя друга тема също може да
обсъдим в коментарите. Ще се радвам да ставаме все по-активни и да се превръща това нещо като дискусия, защото монолога не е лошо нещо, но със сигурност има по-сериозен отзвук. Този канал и всичко, което правя, ако бъде споделено с вас и чуя и вашата обратна връзка. До нови срещи, приятели на българския футбол. За сега в канала повече това преобладава, но пък предполагам, че с времето вече и с началото на сезоните в другите топ 5 първенства ще обърна внимание и на европейски и световен футбол. И да не забравяте, айде да не изпускам този анонс по Българската национална телевизия. Двубоя от полуфиналната фаза на световното първенство е тази вечер. Сигурен съм, че няма да го пропуснете. Матча между отборите на Аржентина, световния шампион, и Англия, кой ще бъде съперник на Испания на финала, който ще се играе идната неделя. Нямаме търпение и за това. До нови срещи, приятели, и ще се радвам отново да се абонирате и да коментирате. Чао!